И за теб от Пападополос и успех на следващите двойки. Ела насам. Сега насочваме внимание към следващите двубои, които предстоят по програма. В 11:20 трябва да започне двубоя на първи терен. Златоград срещу отбора на Марица Пловдив. Това е двубой от група А при футбол 9. При футбол 7 на втори терен. От 11 часа двубой от група С. ОФК Карнават втори отбор срещу Левски Раковски и при най-малките в 11:10. Златоград първи отбор срещу отбора на Джебел. Тремо ли вода? Да. Да, взимай за вас. Но е време да изкажем благодарности на всички фирми, спонсори, организации, които подават ръка на това 11-то издание тук в Златоград. Champion of Champions, благодарим на община Златоград, на ръководството на общината, благодарим на Whitewater, на Дома, на фондация Звезди под звездите, Sunny Market, Теразит, хотелите Орфей и Боровец Хилс, Адидас, Каприз, Хип, на цялата организация на Орбико България. Давка, ще удобно ли тук да дойде, че ще прегрее телефона, а не заради друго? Благодарности на всички тези фирми, хора и организации, които са неизменна част от нашите турнири в страната. Благодарим им! Марти, удар да има! Павен, удар да върши! Така, Павен! Алекс, удар да има! Браво, Ния! Мартине, широко! Още Иване! Иване, оттам идва, още изкарай бързо! Браво, Гришо! Плавне, скоро, смело! Така! Леко! Не сказа, Биго! Биго! Браво, Пламене! Айде, Гришо, давай! Пламене, ти пред вратара! Бе да се бута с него, чули? Горе, бъди 7 номер! 7 номер, ти ударе! 7 номер! Айде, вратата ти е празна, отседя само. Давай, какво станало? Нищо не е станало. Виж, айде, бръсти се. Просто прав. Не трябва да отсичаме. Чули? Знаеш колко са много 2014-та. Са като някакви войници. Николов, така. Мартин е готов да излезеш. Гриша, да я вземеш. Ей! Ей! Да, Николов! Бокай! Браво, Алекс! Играй, Тинко, човек! Тинко, човек! Ицо, дай да починава, Ицо! Добре, Иване! Аре, Пламене! Бързо реакцията, Мартине, бий! Дай, Крис, гони, имаше! Тинко, бе! Няма да взема. Добре, Гришо, браво! Пламене, така! Напред, Кристиян, бе! Добре, Иване, Даников! Айде, трябва да запазиш! Тръгвай! Пламен! Браво, Иване! Браво, Банка! При нас е и представител на Бялата вода. Хората, които предоставят минералната Николов! вода. Тук стиш пред него да я запазиш, чули! Ви си сам! Всички издания, по всички форуми в страната, където Ники Бабуров организира, така че благодарности на целия екип на Бялата вода. Пламене! Благодарим за тази подкрепа към децата. Изключително важна подкрепа. Пламене! Тръгни към Гришо и след това рязко напред. Айде, давай, Гришо потъча. Така.
Охо! Рони, стига, Рони! Николов, давай! Затягай назад! Гледай, внимавай! Вратата! За Николов! Гришо, ямо! Гришо, пусти му на Николов! Пламене, тези път ти си биеш, чули? Сега на отбием! Пламене, по-добре не сам извиеш. Марти! Марти! Дай! Давай, Марти, айде темпо, Николов! Пламене удари, Гришо! Вози спокойно! Гришо широко! Иване широко! Пламене бързо широко! Ния дърпай се назад! Ния! Завърши още един от двобоите, той е при най-големите. Джевел срещу Войводи Панагюрище. След секунди ще ви кажа и резултата от този двобой. На терена вече излизат отборите на Златоград и Марица Пловдив. Браво, Гришо! Да. Не, няма ли ми фала? Боска! Напред по-хвърли отдавна! Да не сме нещо по-голямо. Ния! 15! Пламене! 16! Горе, тук да искам на празнико! Николов, стоп така! Николов, тръгвай, Гришо напред! Днес, Пламене! Днес! Не се тая, че е по-голямо. Дай, Николов, бей! Добре, Боже, хвати спокойно! Широко! Тренер, Пламене, тук излизай напред! Какво? нашата врата не е ли малко по-голяма? Пала! Да ни падат двама! Ей, двама си! Николов, сигнал има, Боже! Знаем ли, че ако рикаме след центъра е фаул? Знаем ли? Крис! Във врата! Така не е пряке, Боска, ако влиза вратата, остави! Гоне! Сега имаме и крайен резултат от двобой група Б при 2013. Отбора на Джевел победи Войводите Панагюрище с 2-0. Крис вътре! Ей, изиграй с Рони да искаш тук, стига си отдал там! Прибирай зад, дай да обучина малко! Да обучина дай! Средата човек си боря! Средата си боря човек! Ние настрани бързо! Браво, момиче! Пламене, тръгвай! Супер, Ниче, браво! Дай, Пламене, бей! Ние, бей! Николов, не искам да спира да бягаш. Чай, още малко ще ти смена. Давай газ! Айде, Гришо, Николов, тръгвай! Хвърля Николов, дай запази! Пламене, тръгвай! Да, моя! А, така! Смело! Браво, момче! Добре, Пламене! Добре, дай му 5 точки се връщай. Добре, Пламене! Напред! Боря напред! Рони напред! Браво! Ния! Стоп, Ния! Спри! Сега, Мартине! Дълга! Гришо, да я вземеш! Иване, подсигури! Дай, Пламене! Иди се пази! Пламене, топката гледай! Браво, Гришо! Пламене, пас! Браво! Дай, Николов! Смело! Айде сам! Пламене, удар да има! Бутай рав крак и удар навътре! А, така! Удар да има! Браво! Това е! Браво, Пламене! Давай, Ния! Играеш, Боруса, не са 5 минути! Трима трябва на линията. Гришо, ай вие къде трябва да отидеш? Има корнер! Иване, тука! Пламене, ела към мен! Ния към вратара, влизай! Абе, вътре на купа, бе! Добре, Ми, добре! Какво пазиш тук? Ей! Ние терен е по-малък. Чули? Искам с шут, не искам. Чули? Давай, супер! Би, Пламене! Браво, момче! Дай, Тяло, играй! Гришо, тъпи! Давай, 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 давай! Браво, Гришо! Сираков, айде! Николов, ела! Аре, Сираков! Николов, бързо излизи! Бобка, ти го... Ито ти! Мама си! Фиго, фиго! Пас! Мале, той ще я сам покара. Удар! Браво, Никола! Фиго, фиго да се обръща! Добре, Мартине! Дай там! Ние удар!
Браво, бе, Ния! И за малко. Браво, Ния, това е! Браво, момиче! Ръка, с ръка, с ръка! Да не тупка! Ния в тебе, взимай смело! Иване, настрани! Браво, бе, момче! Гониш, гониш, гониш! Пас сега! Ах, леле! Бей! Кой да бяга? Браво, Иване! Браво, Марти! Браво, Николов! Удар и трябва да има. Удар, хубав удар. Като ничи, никакъв удар би. Иване, хубав тъч, момче! Да, точно. Аз това казах, че ти като биеше фаул, казах, че е много мека. Вито! То не може да се бие фаул. Има съдия! Али хора, отгоре прибери! Айде, Марти, топката! Браво, Чераков, удар ли да има? Добре, Виж нещо удар! това е. Пламене! Ви си Та навътре гумена. за как и завърши. Чули? Аз ударих съвсем леко. И на Гриш се вдига. Иване, хубав тъч! Да, то Гришка. Иван, айде! Браво, Чераков! Глей, зато няма мога да ритне, то ще ритне Не се по-навече. обръщаш! Ще може. Добре. Давай, павче, давай! Бей! Браво, Марти! Виж настрани! Браво! Гониш, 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 ударе! Не се пърдай! Браво, Пламене! Удар да има! А така! Браво! Браво! Помагайте да ни ударе! Супер, Пламене! Това е! Давай, не спираме! Да има удари! Браво, Сираков! Браво, Мартине! Залушена, бялата линия! Сираков, дай назад! Стоп! Има сам! И пред топката стой! Павче, Няма павче, страшно! последно номер! Без да се криеш! Аз сме момче! Последно номер! Защо човек бие? Голга! Дай, Сираков, ще си газ! Голга по него, мала! Пас, Мартине! Играй! Смело! Аре! Аре, бе! Браво, Марти! Смело! Пламене, тръгвай! Ръка! Много силна. Мартине, Пламен ти тръгна супер! Идите от ръка! Давай! Това ще... Грай, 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 грай! Може! Оскар! Ай! Оскар, спокойно, момче! Всичко е наред! Леле ми се. Ние пред човек отиди! Диагонал! Браво, момче! Дай ми на Сираков! Давай то! Пламене, сам Сираков, тръгвай! Болка човека! Дай не мога да те хвана. Ай, бутен навътре. А, така. Браво, Пламен. Бей! Айде, повторете, бе! Горе, гониш! Не, да, това ще Гришо, излега, това ще свали излега. топката долу, играй! И дръж темпо! Добре ли сме? Иване, добре ли си? Ния! Добре ли си? Пламене, дръпни се назад да подаде го би. Голга, Взимай бързо. Давай, Иване, пряк, взимай! бе! Не може тук да бяга! Нареди са! Вице, внимай! Порта! Човека по улицата! Не пряк има, Марти! Вицу на нея са! Ама трябва да е на центъра! Не пряк е на центъра! Би, Дико! Би първа! Би първа! Браво, Мартине, смело! Дико, помагай, Дико! Просто... Как ще О, бие? Марти, напред играй! Дай се рако! Боска, вземи бързо и пускай! Стига, бе! Тя е куха. Няма никого около тебе си! Тук Ето, е куха. Рашия! Вижте вратата. Тяхната врата е по-малко, виж нещо. Не, изглежда така, защото... Не, вярно. Ния, търпай се зад човека, Пламене широко! Вашия вратар е... Ай сега влезте вътре, ние пред човек! Айде! Аре, бе, майче. Ма Гришо, като статуя сме, бе! Гришо! Е така стоиме! Отиди, подай ти на боската и се дръпни! Чули! Мартине, човек! Има още много. Това по време има още 15 минути.
Иване! Айде, Божи! Спокойно! Дай си ръкоп! Ма Никола, мисли, бе! Никола! Кой е това? 2 метра то ще се вкара до сина. Имаме шанс, защото бочката е добър. Ние стой там! Купва напада, Гриша, слепете се! Без да мърдате! Отбора на Джевел вече може да се... Браво! Номер 3. След това започва и техният двубой. Джевел срещу отбора на Пас! Златоград. никакъв фол, арестига. Сенаков, идвай! Макси, влизай! Бързо! Сиро, не го спори така. Чакай ни вкарат. Дай, Макси! Чакай да ни вкарат. Браво, Мартине! Браво на двамата! Дръж темпо, Пламене! Главата! Добре, Мартине! Браво, Ния! Стига да, стига да играят! Макси, така! Гришо, стоп! Айде, играй! Дай, Макси, сам! Ако няма гол. Гришо, не се обяснявай! Дай, Иване! Не, верно. Добре, Пламене, смело! Айде, завърши си! Така! Дай, Пламене, браво! На Лески Раковски. Защото ясно как да видя този гол в дъното на терен номер 2. И изключителен Браво, гол. Пламене! Това е! Браво, Макси! Макси! Ето той ще бъде като съм фолове дал. Поема директно в прата и заминавай! Ето кола. Чули! Не спири на място! Добре, момчета. Давай, играй! Се чуем. Макси, газ! Мартине, бей! Марти! Браво, Ния! Пас! Марти. Мале, какъв това, бе? Газ, Марти! На терен номер 2 се играят двубоя Да, приятно ли двубой от ти? група С. В тази възрастова група. Карноват срещу отбора на Лески Раковски. След минутки започва двубой на първи терен. Там излизат отборите на Златоград и Марица Пловдив и на терен номер 3. Златоград срещу отбора на Джевел. Така, Мартине, ела! Дори вече стартира този двубой. Първа атака. Да, отиви бързо навън. Чакай, Иване! Браво, Марти, почивай. Стоп, Марти! Иване, напред! Пламен още! Пас! Браво, момче! Пас на страни! Марти, бутай навън! Бутай смело! Браво, Марти! Тръгвай! Играй! Бей, Мартине! Браво, Марти! Ето защо фала си ответ. Може настрани, не вътре никога! Пламене, бутай на 18. Макси, стоп! Макси, спри! Стоп! Иване, излез! Аз викам край, това е гол. Пламене, спокойно! Това ми фал, бе, да. Браво, Мартине! Всички тия фалове, които направихме са си фалове. Давай на центъра, е! Едина не беше. Аз го видам с рамо здраво. Айде, отваряйте се, подайте бързо! Айде, още Пламен! Айде, много сложно! Браво! Дай пече. Пламене! Подавай! Добре, Иване! Говорите си, тревата не е висока. Подавайте и се движете.
Съберете двама на едно място, значи имаме сам някъде на нас. Иване напред! Ния! Путай напред и ти! Верно съм преграл, сигурно съм 50 градуса. Ния, давай ти! Ти пред вратара! Ния! Ния! Ниче! Ния! Вратата само оцели! Вратата оцели! Сяй глезен! Гришо, хай да се путаш! Мартине! Не видиш пред човека! Арка! Добре, Ния! Добре! Ния, браво! Трябва тук не лека. Може да вземе топка. Много така време губиме. Да, 1-0, помните. Марка, как си? Марка, как си? Вот, така или така? Стой така! Макси! Играеш? Девети номер назад. Макси, дай две крачки назад. Ай, стоп! Марко, искай. Девети номер още назад. Бипа! Дай Марти! Магия, тръгвай! Дай Марти, не пасираш спокойно. Браво, Марти! Давай, Гришо, темпо дръж! Марти, тръгвай! Айде, Макси, Пламен! Едно Пламене! Так, дай му с едно на Макси! Давай, Пламен, айде! Пламене! Наш пале! Пламен! На линията. Марко, бегай! Динко! Динко и той! На стената! На стената! Юрей, виждаш ли я? Нет! Застани на... Ицо! Досъгъл! Играй! И удар! Играй! Браво, Супер, Ния! Юрей! Браво, Ния! Този линия на втори терен. Двойката на Лески Раковски с изумително попадение в вратата на Кърнова. Браво, Пламене! Гришо! Браво! Браво! Давай, ела насам! Ай, Гришка! Браво, Момчета! Айде, може да се